скъпи гости, пред вас се намира вокално-инструменталния състав Гергьовден към читалище Свети Георги Победоносец в Слатина. Съставът ни е създаден преди 8 години и изпълнява фолклор от различни области, шопски, македонски, пиринска, родопски, много разнообразен репертуар. Тази вечер ще ви представим част от него. И смея да твърдя, че група като нашата по състав няма такъв състав, създаден само от тамбури и тарамбука. Това беше една от мечтите ми и тя се сбъдва за създаването на състава. Тази вечер ще започнем с едно изпълнение на оркестъра. Това е Гралска свита.